Хора, съжалявам, нещо спря миналия клип. Това ще е продължението на клипа. Ето, вече стрелям, имам вече оръжие всъщност. Дет не може да убиш един човек. Да, имаш един, ето, някъде е. Стрелят та сега да ни обреш. Те да лъж! Сега съм аз! Добре, сега е тонката Луджия певец. Аз да съм Антонио Спантенес, бе! Да. Между другото има такъв човек. Да, бе, да, знаем голния рапър. Не, Какъв ти рапър? чакай, че я! Чакай, цъкат нещо. Айде, бе. О, лата ми гърби. Не. Оператора не може да учи лей така. Така. Ти е различно нещо, бати. Избирам най-любимия ми скин и толкова. Още играе с този тъп скидове. И много О, какъв ти е проблем за него? Проблема ви е, а той е много стар. Той ни е луд. Аз много харесвам. Що бе, ти не ли че харесваш е този? Банана. Кой бе? Този е! Тос. Рицара. Имам най-лудите приятели в света, дето се карат на всички 10 секунди. Ми дай ми яде всички неща, като... Яш ми го! Те са луите. Да, верно. Аз забравих, че съм качал. О, боже, той човека. Хора, той си мисли, че в неговата къща, това е моята къща. Яш чипс и мълчи. И ти как? Ти как? Не, очи бе. Аз искам на батъл. Между другото, Тебе ще е да селят на батъл, бе. Аз да играя на батъл, бе. Ти не си играл много време на Fortnite, викаш, че ще ги убиш. Направо ще ги убиш. ядосваш ме. Аре, яш, че направо. Ще убиш поне 5 човека. И гледай как ще прави човека, виж как ще прави. Окей. Няма на тебе, не на мене. Тук. Хора, ще умирам. Извинявам. Този, който има мания по легото, е винаги на легото. Антон. Не, аз съм по манията. Може даже да ме снимаш. Хай, хора! Аз имам огромна мания по лего. Знаете, нали? Не! Ще ви гледаш работата. Дай ги от камерата, бе! Не гледам какво, видяте, че... Ти си качу нищо, е. Хора, този клип е провал. Батъл си Гибиди Роял. Видя ли ко? Кучна! Куч! Ето аз съм правил куч, какво си мислиш? Аз съм... Ти не е куч, бе. Ми не е куч. Само се хвърлиш, пак се вземаш. Гледай как се ядоса човека само за едно пистолетче. Минят! Ето аз съм... А то например се ядосаш за лазерния вече, дете е бичикъл. Вече е бичик. Той е оръжие, бе, аз съм знае. Така си мисля, че е. По едно си го влязам. Ти виж хората какви са добри, бе. Баси, аз съм про. Криси, По-про си бил, бе, ей! снимай, Ако сме веднъж, ще убия 25 Крис, пъти. снимай хубаво. Не там, бе! Знам, бе. Чупа! Най-после някаква пушка. Едно в едно ще е насиля. 25 пъти ще. Как? С бухалка. Аз мислих, че и по един друг начин. Нали имаш и бухалка в миналия сезон или просто ако имам, знам един геймон, там може да се превръща в Годзила, който го взе първи и ще настъпа и се мърта вече. Шопа, бе. То няма шопове! Той ли имаш един шоп, бе? Няма го, бе! Как го дя? Нали няма банки, няма той, ко беше влака го няма. Кой къв си прост? Нали Star Wars, бе? Искаш банки ли да има? Да, те бяха много яки с този вълк. Ами няма вече. Аз не съм играл в Fortnite, защото Крис не ме е канил, а ние го каним през 5 дни. Майка ми позволя, ако да направя. Да се караме пред хората тук, където гледат. Пускам. Хора, имахме малък спора, да ни обясня какъв е спора, че... Ето вече няма банката. Обичах банката. Аз се много празник, защото като влизам има поне по 50 човека. Да, верно. Се пъхна в тръбата, ако мога. Брат, се много се леси. Ще е залязо, браво. Тук сме Майнкрафт. Явно. Явно аз... По-полека, бе, какво правиш, бе? Бягай, да видим дали ще оцелееш. Владимир Путин! Тя ще уреш сигурно, не знам. Абе, аз бегам. Бе, той...
То аз как говоря, ще те чуват ли ко? Не. Аз съм ти спрял микрофончето. Дай. Спрял съм ти го. Ко си мислиш? Много интересно да запомня. Някой ми заде... Колко ще го дигам на той празе? Диана. Мога ли още да игра? Да, може. Той реално е заради през една минута. Кой ще купи от този топ скин? Нямаш право да играеш две игри. Ням! Да, нямаш. Бъде! Ти спиш 56-то. Здрав внимаш. Човек! То сме звъни! Ей, деда, кой да ти направим? Просто му игнорираш. Отде знам, че аз видях, че е майка ми! Той видео да сега